Господин Илиев, честита победа. Не знам да кажа измъчена или не, не знам, в края дойде гола победния. Но точно така се. Тия мачове се спомням от години наред. И с Пирин са такива, в повечето случаи не сме успявали да победим. Ние смисля, че победихме. Не беше от най-добрите ни мачове игрово, особено също отбор, който играе много добре на контратака. Ние пък бяхме в прехода ни след загуба на топка, беше, да не кажа по-силна дума, не беше добър и това позволи на Пирин така да ни разстрои с няколко контри и да ни изкара от равновесие, което рядко се случва. Сега наистина имахме някои отсъстващи момчета, които са по принцип като душата на отбора в такива мачове, където не вървят нещата, но това трябва да даде шанс на други, които не бяха на ниво много добро, но не си играл толкова мача титуляри, нормално да имаш някакви колебания. Така че важни три точки в мач, който, както се казва, са важни само точките. Какво е състоянието сега на въпросните контузини? И Виктор Попов се е контузил, разбираме, вчера на тренировка. И кога ще могат да се върнат в игра? Вчера на тренировка се контузи Васко. Виктор имаше проблем още с мача в София. Пробвахме вчера на тренировката, не успя. Нямаше комфорт да положи, можеше да се удуши контузията. Сложим от всичко и след в мача с Левски играхме по-малко. С човек по-малко, близо 70 минути, имаше умора и от пътуването, така че бяхме мудни, което и прехода ни беше добър, което за нашия отбор не е типично. Така че за контузените не знаем със сигурност, съмнявам се да се преберат за купата, може би за Арда ще се встроя. Кръстаеш днес го освободиха. На всеки да спрягат вашето име, да се окажем. Иска да продължите, да, мисълта ми. Вижте, аз мисля, че София също казах, че има някакви разговори, но още конкретно нищо. Ако има нещо да се случва, се случва следващия ден. Мерси.